го прави! Моля те, не отваряй тази кутийка. Не казвай нищо повече. Слушай, не мога да ти позволя да ми го причиниш. Преди да те познавам бях голяма кучка. Сериозно, наистина. Никой не ме харесваше. Преди да те познавам бях груба, раздразнителна, лицемерно състрадателна. Не оставах бакшиши. Никога не казах моля и благодаря в ресторанти. Обиждах. Постоянно правих забележки. Откакто съм с теб, се чувствам мила отвътре. Добричка. Имам тези мисли да се разхождам в парка, да свиря с уста. Имам тези подбуди да дарявам за благотворителност, да помагам в старчески дом и да прегръщам хора. Откакто съм с теб, давам дребни пари на бездомници. Помагам на стари дами да пресекат улицата. Дори купих подарък на приятелка на редовна цена. И беше нещо, което знаех, че ще й хареса. Не виждаш ли? Не виждаш ли, че ме направи добра? И най-лошото е, че ще отвориш онази кутийка, ще поискаш да се отмъжа за теб и аз просто най-любезно ще кажа да и ще бъда добра до края на живота си. Ще пея умбая до края на дните си. И после един ден ще се събудя и ще осъзная ужаса, че живях добър живот, че съм допринесла на света. Моля те за Бога, прибери тази кутийка. Планетата има достатъчно добри хора. Не се нуждаят и от мен. Аз съм кучка и искам да остана такава.